Мешо, аз ти говоря за Аватар. Аватар. Нарк бар. Уния сините, високите геовете там. Уния високите. Абе, Още аз имам въпрос. уния с косите деца. Искам да знам откъде имаш ето тези лампи, ето тук. Кои лампи, Венци? Тези жълтите. Не знам, това не е мое, това е Хуко го е строил. Тук с Creative Mode го прави. Не знам. Венци, ела. Ела сега ти покажа апартамент. Айде. Носиш ли стоката, Венци? Нося пари. Парите в брой. Чакай. Колко са парите, чао? Венци, я дай да ги преброя, Добре. Защо винаги ми се случват на мен такива глупави неща, бе? Чакай се. Успях. Окей. Ти казвам ти... Не се скамваш. Ти го казвам, защото... Не вдова, защото е вярно. Венци, Венци, не слушай конкуренцията. Конкуренцията може само да лае, но и нищо да прави. Съм конкуренцията. Не слушам конкуренция. Това ли е тоя? Къде му е бронята? Така, Нали, дето я взе от мен. така. Къде изчезна? Венци, Коя боня? Нямам боня. Венци, чакай, дай да преброим парите, чакай. Като банкоматите в банките. Ти не ги ли броеше, докато ти ги давах? Така. Аз искам да ги преброя, бе. Така, Няма ги да ги преброя. Венци, преброи ги. Спокойно, Маш, вече ги преброих. Така, Венци, ела да ти покажа. Чак са, започваме тура. Супер якия шмекерски апартамент. Истина е. Значи, Венци, слушай са. Тука, Дори не е зол, ама пак лъжа. значи, тихо. Значи, слушай са. Тука, Венци, виждаш, има всичко, виж. Има панорамна гледка към планината. Така е. Панорамна гледка към... Значи, виж са, панорамна гледка към... Какво е това зелено нещо? Това, Венци, е много яка къща от стъкло. От зелено стъкло, Венци. И от вълна, така. Много е къща. Значи, Венци, тук от тази страна, виж, ела да видиш. Значи от тази страна всъщност можеш да видиш Мога да наргиле. виждам козичките. Да, можеш да видиш козичките и можеш да гледаш наргиле бара на Пламен. И всъщност... Това малко усъква, това не ми харесва много, ама няма да го кажа. Нищо, Венци. Значи, виж са. Действителност можеш... Виж колко ти е близко между до наргиле бара на Пламен. От тази страна... Това не е най-хубавото нещо. Това малко сваля цената на това. Така, тук има някакъв... Тук има някакъв отрисък с клон, това не го... Има някакъв отрисък с клон, това не го гледай. Тук има, значи Венци, виж са, това тук, както виждаш, нали, това е тази панорамна гледка към на Хюко моста. И виж колко е близо. И тук, нали, можеш да видиш моята чери плантация, Венци. Това са специално... Аз ти ги дадох. Венци, не, Венци, не си ми ги ти дал. Те са от семената на Луна. От чери. И са посадени, Венци. Така. И тук, Венци, всъщност, нали, можеш да видиш, има тук, нали, кварц, всичко е кварцово. Всичко е кварцово, хубаво осветено, Венци, нали, да не се спалнат мобове. Да не се спалнат мобове, тихо конкуренцията. Буквално щеше да ме гръмне клипа преди малко. Казах тихо конкуренция. И така, тук, Венци, буквално, виж колко е яко. В смисъл, така, имаш такива левери, такова, аз ги сложих там, да. Така, Тук какво има? Тук, Венци, буквално това е втория етаж. Бас якия етаж. Тук има, Венци, мега газарската баня. Специално... Чакай, аз имам такова. Имам един проблем с това. Защо няма външна врата между стълбите и между моята баня? Ако някой просто влезе... Венци, виж, тук това може да се сложиш. Виж са, то реално, нали, апартамента е... То реално, нали, апартамента е само твой. Ти ще се заключиш, тук ще си сложиш някаква врата и така. Не се притеснявай. Как ще го направя още сега?
Точно така, покажи му защо този апартамент. И добър. Добре, добре. Защо да не е добър, виж, даже може да си го къстомайзнеш. Изглежда като главата на лобот. Тихо, Ако тихо някой къща, конкуренцията. Ти си ми Тихо. къща. Тихо конкуренция. Ела, Венци, значи така. Тук, Венци, има баси яката баня, специално, нали, изпомпани и така, специално изпомпани сълзите на Мешо, докато е ял индийско орехче. Дали съм злой? И специален... И, Венци, специално, когато Мешо е ял Каролина Рипа. И това са... Те се... Отвън има престрелка. Венци, сега бил си в това, бил си в Люзин, знаеш как е така. Така че не мисля, че ще плъна. Така, Венци. Ела на глава. Мале, колко е крив този маняк. Тука, Венци. Тука, Венци. Значи, Венци, виж са. Тука, по принцип, Венци, има баси яката тераса с кварц, който е на такива блокчета или това какво е, не знам. Натухли, мале, колко е пенсия. Натухли, да. Виж, тук има такова специално, тук обаче внимание, нали? Е така. Опа. Е тук. Е така може да си застанеш, Венци, и си гледаш. Може да си гледаш, нали, панорамната гледка, може тук да гледаш към пещерата, може да гледаш към... Може, Венци, да гледаш към планините, но много яко. Се опиташ. Венци, ти сам го виждаш и сега, Венци... Чакай, Венци, това е изненада. Значи, Венци, виж, специално къстамизиран етаж за тебе. Зелено! Виж, Венци, специално зелени 3 легла, тук зелено... За мен Зелен. Мешо е. Много ясно, Венци. За теб и за твоите типки. Тук лягаш ти по средата, тук едната типка ляга, тук другата и си заобиколен от типки. Тук, Венци... Отвън какво има? Тук, Венци, Това чай, че този плешър пейт малко ме стресна. Само за тебе, само за тебе е специален външен басейн. Айде. Тук може да си гледаш... Да, тук може да си гледаш, Венци, виж планините с козичките, всичко. Давай. И... Казваш и аз да почвам да билдвам тук. Да, можеш да си го кастомизираш, тук, Венци, може да си правиш партита, много яко. Давай, ще правим много парти. Да, тук имаш специално... Това ти е твоя къстъм етаж, нали? Добре етаж. И та... Чакай малко, че... Абе, няма да бяга човек. Такова, Венци... Ти да не го пика. Да, и... Не съм каквото е меч сам си тръгна, защото... То, в принцип, Венци, Дискорд и нали този сервер има една такава самозащита, че когато някой, нали, говори такова глупости, просто го дисконектва така. Виж, опа, и какво става? Дисконектва го. Венци. Аз не мога да го изгодя. Венци, както виж, много як апартамент. Айде, Вярно е. Приемам сделката, задръжме и И, Венци, това всичко е специално за теб.